Здравейте, потребители на YouTube. Днес продължавам поредицата на оцеляване с мен. И тук до мен е Николай, т.е. Чайл. Именно Чайл. Не може да изпроизведи. Чайл 55. Добре. Той е уедър, нещо винаги му лаги в свата ми и затова няма да участва с мен. Но аз нали, започнах да играя, като се казах, че ще снимам, но изведнъж не се осъзнах и изобщо не съм снимал. Бърза за дърво, че нямам. Окей. Поразгледах къщичката. Ще направиш едно легло и за мен тук, къде имам много овци. Споко, аз имам 22 волна. Окей. В честа има 5 айрон, мисля да се направи някакви тулсове. Изчакай, аз сега нося още. Имаш и айрон, кирка в пекара. Сега нося още 8 айрон. Да отидем до къщата на този, по-скоро до пекарната, за да му огрифам и печките и да ги сложим за нас. Или пък просто там. Тук има ли пекарна? Ко намери в нея? Ами тези айрон неща, които съм взел, 7 айрон, с които 2 от тях направих ножици и една айрон кеп. О, проблем! Какъв? Голем проблем, бате. Изхабих целия кол за такова, за торчве. И сега няма ми кол да спържим айрона. Нищо, ай карай, после ще го спържим. Може с чаркол, но... Не, да ни хабим дървото, че той е ценен ресурс в момента. Окей, направих 44, 105 айрон, може да се направя меч, нещо такова. Направи си меч. Кирка. Кирка, не, остави, само меч направи. Окей. Тук овцете им живеят в палат. Опа. Виж, Ники. Добре. Виж палата на овцете. Имам доста дърво, слагам в честа, 42 и 3 пръчки. Не, супер, остани в хома, ще лягаме. Окей. Дай, 3 дръба. Този виличко прави тук, бе. Не стей го нищо, остей го. 11 риба... Опа. Един емералд, той ще ми даде 10 стрели. Не, остей го, то... Да, там. Лягай на... О, чакай. Лягай на уни легло, аз лягам на мой. Там, дет съм. Къде го сложих? Чакай, аз после ще ги оправя споко. Окей, аз чум за да оправя там. Виж как ще ги направя. Гледаш? Бум. Не, виж, най-добре ще е така. Как? Може, ама... Достиг го ти. Трябва тук винаги да джъмпам. Нищо. Така... Аз чум да копая. Аз си поскъсам малко морковичи, ако гладния. В момента сме на мирно, няма да... Няма мобове. Да. О, дънджън. Не искаш на изи да го направим, защото... Не, остави за сега, докато се развим малко там. Първо да се подготвим, викаш. Да. Сега аз ще поскъсам малко. Тъй. Ама после ги посади пак. О, 3 прилепа. Кол, най-накрая. Така, моркови посадих. Имаме 12 моркова и 21 потейто. Аз ще отида да копам, защото... Опа. Момента аз копам. Нали нямаме такова. Аз намерих много. Ще изпечем малко потейто. Ела до мен... Не, карай нищо. Аз какво да правя? Ами, ходи за дърво. Окей, ще отида да се направя една брадвичка. Ще направя айрон, проблем. Да, аз в момента нося в мене 9 айрон. Ма проблем да я направя айрон? Не, нямам. Окей. Ако намерим диаманти, за мене са. Добре. Дали ти ги намери? Не съм още. Казах, ако. Ако да. Бог На кое ниво знаеш?
Как? Кое ниво? XP level или друго? Не бе, имам предвид на кое ниво си под земята. Ей, те стъпи вилиджери, как ме Ако искаш, аз сега като донеса тези 16 айрон, 6 от тях ще направим желязна врата и ще сложим коп. О, тук има такова, тук може да си правим и кошчи. Имам И лава познайте тук. какво намерих! Какво намери? Знаеш ли какво видях, брат? Знаеш ли какво видях? Диаманти. Знаеш ли какво видях, брат? Знаеш ли какво видях? Не. Спаунер видях, спаунер видях. Него имаш 6 айрон, 6 айрон. Спаунер Окей. на файр. Аз събрах от това бринчово от бялото, сега от тъмното ли да събирам? И в това имаш 2 железни брони и една диамантена броня. О, имам ябълка. За конска ли? Да. Що има ли различни ябълки? Човешка и конска ябълка има ли? Има различни ябълки. Обикновена, голдънка. Не говоря... Не мъртва кара. Виж, ще оцеля майката с детето й. Знаеш как? Так. Ще оцеля си яйце. Да. Докато се загоря. Ти какво помислиш, ще фана малка кокошка и ще оцеля голяма ли? Не, помислих, че ще вземеш едно бебе и ще оцелиш майката с него. В реалния живот. Защото те знам колко си тъп. Майка ти има чу, нали? Не. Ще постоянно ще кажа аз кой тъп и те. Чакай. Тъй, наблизо има такъв сбаям с големи тъмни дървета. От тях да събирам или не? Не, те са гробни. Ще взема малко люляк да поукрася. Тъпа ми чайл. Къде си? В една гора съм. Ей тук за тебе. Ама къде си? За тебе! Аз търся селото бе. Ето го. На там, човек, на там. Там е една планинка и тук се вижда някой много як. Може там да си направим нещо езерцено по-нататък. Заглуши. Мамо, дигни си телефона! Мамо! Дигни си телефона! Тъй, ще имам и 2 дърви, ще видиш какво ще направим. Бум, бум, бум и бум. Не, за малко да остават ците да избягат. Како е? Отворил си. Да. Окей, ела да видиш как украси. Изчакай малко, ще влязат къпювците. Аз мисля да обера и другите градинки, разбира се. Тук има пшеница доста. Да, аз с тях примамих овцете. С нея примамих овцете. Ако искаш да примамим още или ти... Оле, ще ти с цветя, бе. Да украсява там, бе. Тук цялата... Както винаги няма да стоим в човек, цялата потейто ферма е пораснала, без едно. Изчакай малко, я ни идвай в хома част, тук съм спитала моите айтеми да взема някой с които ми трябва. Те готово взех всичко, което ми трябва. Опа, ножиците. Имам и 20 вълна, не я барай. Добре, какво според теб ще направи с нея? Не знам, ама да я ти кажа. Защо да не петим вълна и да го направим? Оле, колко съм тъп. Взех кола, ама не взех айрон рудите. Окей, имаш ли мотичка, че тук без да искам стъпка в едно? Не, ще направя, чакай. Тъпчалка. Много се тъпчиш. Аз чупя дори неозрелите, не знам защо. Не, чупя само зрелите, знаеш ли? Човек, тая кокошка без да иска ми дадох сейт. Нищо. Клипът е станал 9 минути. Знаеш ли, че вече прасета ги направиха да ядат такова моркови? Че отдавна си ядат моркови. Не е спорно. Отдавна още от 1 от 3. Чакай, то тогава нямаш моркови обърка. Какво стана, бе? Спра клипа докато дойде. И така, тук сме. На него му изключи компютъра и спрях клипа на пауза
игра само самостоятелно. Чакам. Но сега продължаваме. Преди да почна клипа, сложих да се прави айрон. Аз ще направя тия вита хляб. Всъщност клипът е 10 минути. Ами отивам да взема, да направя на врата, такава айрон врата. И ще спирам клипа вече, защото става много дълъг. О, доста неща си намерил. Ако имахме един даймонд, щях да направя джубокс. Не трябва. Да, то... Имаме едно седло. Искаш да направим и... чакай, то пък си има ферми. Какво си има? Искаш да намерим кон и да му сложим седлото и... или в другия епизод? В другия. И пак останаха две. Останаха две пшеница, направих 17 хляба. Те силени май ще живеят с нас. Така. Има книги. И това беше от мен. Чао!